Здравейте! Днес ще разгледаме нещо, което вълнува всеки собственик на бизнес – разходите. По-точно, колко всъщност ви струва почистването и как един робот може да ви спести хиляди. Колко ви струва един чистач на година? Не само заплатата, истинската сметка. Днес ще я сметнем заедно и накрая ще видите за колко месеца се изплаща един почистващ робот. Да вземем един служител на пълен работен ден на минимална заплата. От януари 2026 минималната заплата в България е 620 евро бруто. Но това не е реалната ви сметка. Върху нея дължите и осигуровки за сметка на работодателя. Около 18% отгоре. Това прави приблизително 730 евро на месец или над 8700 евро на година. За един човек на една смяна. И това са само числата на хартия. Към тях добавете и скритите разходи, които всеки управител познава. Намираш човек, обучаваш го и след 2 месеца го няма. Болничните в най-натоварения период. Дните, в които просто никой не идва на работа. И въпросът, който се връща всеки път, кой ще чисти днес. Сега роботът. Еднократна инвестиция. Към нея добавяме само ток. Тая тиха машина, която се зарежда за около 2 часа и минимална поддръжка. Без осигуровки, без отпуски, без болнични и най-важното, работи и нощ. Един човек чисти 8 часа и си тръгва. Един робот не спира. Покрива стотици квадрати на час и работи практически без почивка. Това, което цял екип върши за смяна. Робота върши тихо, докато обекта ви е затворен. И го прави по един и същи начин всеки ден. Без лоши дни, без бързане, без пропуснати ъгли. Качеството не зависи от настроението. Сметката е проста. Когато над 8700 евро годишен разход за труд се изправят срещу еднократната цена на един робот, в повечето обекти инвестицията се връща за по-малко от една година. След това робота продължава да работи, а спестените пари остават при вас. Това не е разход, това е инвестиция, която се изплаща сама. И най-хубавото, не сте сами в това. Гаранция, обучение на персонала и сервис тук в България. Свържете се с нас и вижте кой робот пасва на вашия обект. А в следващото видео ще си говорим за най-честите въпроси и притеснения, които клиентите ни задават преди да вземат решение. Ами ако се счупи, сложно ли е за управление? Безопасно ли е около хора? Отговаряме на всичко, така че не го пропускайте. До скоро!